Върбица. Така държиш пак с двете ръце. Да, тя лопата ни намери. Искам да снимаш тук дупка. Снимам бе. Хубаво се вижда. Да бе, виждаш се бе, да бе. Ти си тук, нали? Да, съм тук. Вижда се. Чай, ще ми паднат гащите. Снимаш ме и мен? Да бе. Да. Его, като почваш долу. Давай сега тук долу. Да. Тука? Да бе. Русе? Да. Искам и ти тука. Тук съм, да. Искам тук всичките. Я? Нещо ми лъсна такова. Ма не. Не, то се вижда. То няма. То се вижда, ама нищо не мога да видим. Не. Баш пък на гробищата дошли са да слагат. Какви хора има. Нищо няма тук. То не се знае какво е. Я мини от една страна там. Завърти се и ето тук. Така. И където аз ръцете и дупката. Хващаш ли я? Да. Така. Многото. Моите ръце фащаш? Да. Искам ръцете си скочи. Да бе. Многото. Уж валялото. Малка лопатката, то се... Ти като нямаш... Има бе, вкъщи има бе. Отиваме вкъщи. Трябваше да отиваме чак горе това. Чак горе, къде? На 200 метра беше. Едно да направим. Трябваше да отиваме горе това. Ние директно долу. Не, полека. Полека, ние не бързаме. Стигаме, братко. Ела тука. Аз гледам. Ето го едното парче. Добре, гледам. Ето го. Мите. Да. Гледай. Ама той имаше нещо друго долу. Не. Дай камерата тук близо до дупката. Наведи. Абе, ела напред бе, човек. Тук искам да си имаш в дупката. Виждаш ли го откъде излезе? Едно. Виж къде го слагам. Тук си имаш лопатата. Така. Жили има. Извинявай. Няма нещо. Жили има. Корени са. Опа! Его е другото. Мите, Да. виж второто къде е дупката. Да. Едното черно, другото синьо. Да. Дай сега на мен. Дай. Дай, не дей да трепериш. Да. Русе, наведи се да видиш очите. Ето го. Ама аз го гледам. Едното синьо, другото черно. Видя? Гледай колко дълбоко са сложени. Не, вие вижте, аз няма какво да гледам. Вие вижте, Русе, вие вижте. Това в кой град е? В град Върбица. Майко.